А сега ще ви срещнем с шестокласник от Пловдив, който получи специален медал от Американската космическа агенция НАСА. Вижте какво постигна 13-годишният Ивайло Янев. В космическия център на НАСА в Измир Ивайло Янев участва в отборно състезание с още 136 деца от 6 държави. В специален симулатор отборите трябва да приземят точно копия на космическата совалка Discovery. Имахме една основна цел, която беше да изпълним успешно мисията, която се извършва в един огромен макет на совалката Discovery. Възпитаникът на основно училище Антим Първи е един от малцината, отличени с индивидуален медал. Аз съм много доволен от това преживяване, никога няма да го забравя. Ивайло впечатлил журито от НАСА с визиите си за нестандартни изобретения, които биха подобрили живота на човечеството. Всяко нещо при него беше добре обмислено. Хем е като една фантазия, хем фантазия, която може да бъде, да стане действителност. В своя се мълчуганът описал телефон, който се вгражда в обица. Портативна машина за диагностика и лечение на болни в домашни условия и уред, който копае полезни изкопаеми и ги транспортира от други планети на Земята.